сколата. Ехо. Кой ще кажеш на хората? Ова държа ли такава пълната? Пусни го, пусни го ти. Тябва, няма снимай гол, бе. Фани с двете ръце, че. Чакай, бе. Аз съм през това път Рити Иванов. Разбрахме го. Пакта с една песен. Днес ще ви поздравя с От тигре, тигре на Радоша Шарката. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Ра-ту-ту-ту-ту, имаш ли пари? Хубави жени ти, ра-ту-ту-ту-ту, нямаш ли пари? Стари бабички. Добре, сам. Още, още. Ех, Димитре, ало слотаре, кип, тарарара. Ша-ла-ла-ла-ла, хева малко, ла-ла-ла. Аре, пей се, ва да пей, човек. Кое си поискаш, е? Само без Горгород, без Parkway Drive и без някакви други отцовна. По възможност, нали? Персоналът е трепетно. И песен от Бесура ги слъжи така, брат. София! Добре дошли! Тази песен се казва... Това е пигметъл. Че беше велико. Поздрав. Пляскайте, пляскайте, хора. Да се върне. Yeah.
Здравейте, бичове! Добре дошли! На една година факта! Не ви чувам! Ти си стел! Добре дошли! Просто не можем да опишем с думи какво правилите се случва, защо сте толкова много хора и нямаме никаква идея какво се случва пред последната една година. Искам да ви поздравя от името на Пакта, да благодаря на организаторите, на хората, които ни подкрепиха, на Desktop, на G-Rix, на Predator, на Logitech и на Icon България, разбира се. Ще дам на колегите да кажат по няколко думи преди да започнем. Надявам се да сте се запознали с програмата. Ще имам време, в което ще може да се снимаме, да се показваме малко, да подпишем нещо от писата. След това ще си говорим с вас, след това ще печелите награди. Така че супер яка работа, нали? Така да ви чуя! А кой приятел, аз съм Тедори. Как сте днес? Как сте? Бле, много глас имате, бе. Само така, искам да чуя. А той? Здравейте, мои приятели, как сте днес? Благодарим ви, че сте тук сега с нас и се надявам да се забавлявате както ми е. Здравейте на всички, аз съм Лирик. Благодарим на всички ви, че сте тук днес и много се радваме, че може да направим това нещо заедно. Като си кажеш това, фалем в тълпата, който се е пак. Що? Да се забавляваме. Благодаря ви, че сте тук. Това толкова много е. Ами, вие сте пак като цяло и благодарение на вас, ние сме тук да сега. Така че, обичаме ни! Толкова много хората да дойдете, за което сме изключително благодарни. Надяваме да се скарят супер колете. Да благодаря на всички един от вас. Вие сте единиците, които превръщат Пакта в общност. Вие сте Пакта. Заради вас ние сме тук. Искам да ви чуя! Благодаря на всички, че присъствате тук. Много Нидо! Ай, сега викайте! Само една дума. Пакта! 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 Искам да благодаря, че всички сте тук. Просто айво е невероятно оживяване. Благодаря ви! А? Дай ми ръцете!
Здравейте всички! Благодаря ви, че сте тук! Искам силно да извикате пакта! Пакта! Принципно не се притеснявам лесно. Обаче си... Дайте нам! На кого? Готови сме. Я да видим, да видим сега, да видим. Чакай сега, само го дръж, само го дръж. Дино, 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 дино. Ей, слушайте много, е браво, е. Послушайте ли цялиш дом? Само така. Дино, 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 дино. Ще зададете този въпрос малко по-късно, когато ще имаме панел с въпроси. А сега, така да се върне банкови артилтрит, понеже той отиде за момент там и ще продължим. Хора, остана сега малко време да си поговорим само ние и да ви обновя с информацията за самата среща. Както виждате, вече съм си у нас и наистина в момента съм изключително уморен. Просто тия дни ме скапаха, почти не сме спали нито един от нас и беше доста трудна работата. Искам сега малко да ви обновя какво се случи последните дни. Знаете, че направихме нашата първа национална среща по случай рождения ден на пакта. И до някъде тя се проведе, но до някъде не, защото, да ви кажа често, препълнихме залата и никой не очакваше да дойде толкова много хора. Сега ще ви обясня защо се случи така. Защото във Facebook страницата бяхме направили евент. И там само някъде към 700 човека от вас бяха написали is going, което е, че ще отидат.
И съответно ние пресметахме, че тази зала ще бъде идеалната за толкова хора. В смисъл, те нямаше всички да седят постоянно вътре, щяха да излизат, да влизат и така. Нямаше да се напълни и нямаше да е такава лудница. Но какво стана? Отидохме там, скрихме се в бекстейджа, за да направим нашето излизане. И след малко някой идва и казва, да фак, отвънка има тройно повече хора, отколкото вътре, а вече залата беше пълна и си викаме, какво за бога става, откъде е толкова много хора. Вътре, ако бяха към 600-700 човека, отвън бяха тройно повече и просто всичко се препълни. В момента, в който ние излязохме на сцената и бяхме готови да започнеме, всички се представихме, там говорихме, каквото говорихме, изникна един малък проблем. Дойде полиция, понеже бяха спряли булеварда, така поне съобщиха и подлезът беше непроходим. Всичко беше препълнено, беше мазало. Полицията дойде, тя много неадекватно се държа в началото, понеже започва да вика, абе, простоти колкото щете. И настъпи един хаос, след което се наложи да прекратим събитието заради полицията. Тя каза всички да напуснем залата, понеже може да стане някакъв инцидент. Те до някъде са прави и това мога да съобщя, че ни помогна наистина. Понеже ако беше продължило това нещо, наистина може да се случи нещо много лошо. Като знаете, имаше някакъв случай в някаква дискотека, Индиго, се е случил някакъв инцидент. По-добре, че това нещо се прекрати, понеже това, че само 600 човека или 700 от вас бяха цъкнали, че ще отидат и това ни подведе сериозно, по-добре, че дойде полиция, защото може да стане много голяма грешка и след това просто да не ни позволяват да не правим такива срещи и не знам. Мисля, че повечето от вас останаха доволни и след това излязохме отвън и там останахме да даваме автографи и снимки. Аз лично, за жалост, не успях да остана до края, понеже може би видяхте, че влязох навътре и после не излязох, понеже ме викнаха да правя едни неща, за което съжалявам. Надявам се обаче повечето от вас да са си взели снимка и автограф от мене. За останалите много съжалявам, но вината не е моя, просто виждате, останалите останаха. Имаше някои човека като Нуб Кливъра и още някои, които също дойдоха с мен. Трябваше просто да изкараме отвътре оборудването, понеже така ни съобщиха и аз нямаше какво друго да направя. Та надявам се да ме разберете и може би тази среща ще бъде преповторена, поне така говориме, защото наистина залата беше изключително малка и не успя да се проведе събитието както си му е реда. Та надявам се да има разбиране от ваша страна и да няма недоволни и хора, това ще бъде всичко този клип. Виждате, че аз събрах някои моменти, които другите не са успели. И като цяло надявам се клипа да ви е харесал и чао-чао!